Има нещо, което е популярно, известно като забавено движение. Тя е много използвана функция, за да покаже неща, които нашите очи не могат да видят. Защото камерите са наистина супер бързи и могат да снимат много кадъра в секунда. За да имате някаква идея, нормалната камера улавя около 30 кадри в секунда, докато супер бързите камери успяват да уловят 2000 кадъра в секунда. И в ежедневието не съществуват общи ситуации, които са истински визуални чудеса и не може да ги оценим заради скоростта, с която ги виждаме. Затова, че днес ви представям класацията ТОП 7 изумителни неща, заснети в забавен кадър. В зависимост от това как прилагате натиск върху балон, той ще промени начина, по който да експлодира. Ако го напълните с въздух, докато се спука, ще се случи това. Let's check it out in slow motion. Изглежда сяка с някакъв скелет или паяк от хиляди крака се свива малко по малко, но ако нещо друго го накара да експлодира, като например остър предмет, разкъсването ще започне от точното място и ще продължи в права линия. Сигурно си мислите, че когато стреляте с стрела, тя ще се движи по права линия, докато стигнете до место значението си, нали? Оказва се, че не е така. Просто гледайте как се огъва. Всъщност стрелките не са напълно твърди, а са доста гъвкави. Когато се стрелват, силата, упражнявана от лъка, причинява задната част на стрелката да се движи по-бързо от предната, която я кара да се огъва непрекъснато по време на пътуването. Но докато възлите, по-твърдите точки на стрелката остават подравнени, стрелката ще продължи по права линия, дори ако се движи по време на действието. Да гледаме как се правят пуканки при нормална скорост не е нищо специално. Особено в микровълновата, където не може да видим нищо от това, което се случва. Единственият начин да се знае, че те започват да се правят е чрез звук. Нека да видим какво се случва вътре в торбата в забавен кадър. Ето така се вижда вътрешността на пуканките без да е готова. Когато температурата достигне 180 градуса, водата вътре ще започне да врие и ще изготви скорбялата. Това няма да е достатъчно, за да се направи, тъй като външен слой се прилепва плътно. Няколко минути след като налягането е толкова голямо, външният слой ще се предаде и ще експлодира, като даде живот на красива и вкусна пуканка. Сигурно някога сте виждали запалка да пали, но се обзалагам, че не си представяте колко интересно може да бъде създаването на пламък. Нека да го видим в забавен кадър. Впечатляващо, нали? Искрите, които виждате на екрана, които между другото изглеждат като фойерверки, всъщност те са малко балончета от разтопена стомана, които се отделят от кремъка или камъка във вътрешността на запалката. Когато пръсът ви активира механизма на запалване, създава реакция, която позволява на тези стоманени балончета да скачат и да експлодират във въздуха. Това действие освобождава бутановия газ вътре в запалката и когато и двете се комбинират, позволява да се затопли достатъчно, за да се изгори и да се създаде този впечатляващ ваш пламък. Капка, падаща във водата, е нещо съвсем обикновено. Няма нищо интересно. Или има. Пада, пръска, интегрира течност. Това на нормална скорост не изглежда да е много интересно. Но ако насърчаваме нещата малко, може да видим, че това е нещо по-сложно. Да го видим в бавно движение. Когато капката докосне повърхността на водата, тя скача малко и започва да се разделя. Половината от водата е интегрирана към останалата част, а другата половина продължава да скача, за да се раздели отново на половина и така нататък. Наблюдава се, че капките следват този процес до 6 пъти и преди да се интегрират напълно в сместа. Изненадващо е, че всичко това се случва само за част от секундата. Запалването на клечка кибрид е акт, в който не мислим много, просто я разстрелваме върху грапавата повърхност на кутията и га запалваме. Това, което не може да видим, е грандиозната реакция, която пламъкът произвежда. Наблюдайте почти чуждата реакция на клечката при около 4000 кадъра в секунда. Димът, който виждате, е всъщност са частици от клечката, които не са изгоряли. Наистина е невъзможно да ги видите с просто око, но това е, което се случва пред очите ни, без да забележим.
Може би ще ви изненада колко странно и забавно може да видите лицето ни в забавен кадър. Да започнем с този млад мъж, който току-що получи шамар по лицето. Гледайки как кожата на лицето му се движи, бих казал, че изглежда почти течна. Също имаме този мъж, който е ударен с юмрук по лицето. Виждате колко странно и забавно се вижда. Ми дадете са клипа да ви харесал, хора, ако е така може да оставите един палец нагоре, също така може да се абонирате за този канал, отдолу имате един червен бутон, натиснете го да стане сив, също така може да споделите този клип с ваши приятели, така ми помагате изключително много за развитието на канала, също така в описанието ви ставам линк към Instagram ми и Facebook, така да отидете да ме последвате. Също така в описанието имате линк към Rokat, ако искате да закупите някаква периферия, слушалки, клавиатура, някакви мишки, каквото искате може да се закупите от там. И с промокод PEPOBG получавате 10% отстъпка, което мисля, че е много добре и ви изгледа малко по-евтино. Това, че ако някой иска да се закупи някаква периферия, долу в описанието имате линк. Еми, да днес на клипа да е харесал, хора, ще се видим в следващия клип. Бай!